Scantek пуснаха на пазара най-новата си серия 3D скенери, 3D Evoke, MT и MQ. Това в момента е MT и днес ще направим унбоксинг и ревю на скенера. Здравейте, казвам се Георги и работя в Grema 3D, отговарям за маркетинговата част и обикновено съм зад камерата, но днес съм пред нея и както вече разбрахте, ще направим ревю на най-новия модел сканери на Scantek 3D Evoke MT. Скенерът се състои от композитно тяло, 3 камери, като 2 от тях се използват за черно-бяло сканиране, третата се използва за цветно сканиране, 4 лазерни тръби, които се използват за синьо лазерно сканиране, инфрачервено сканиране и също така скенер разполага с бели LED светлини, които могат да се използват с инфрачервените лазери за допълнително сканиране и скенера също така има и изключително удобен тъчскрин дисплей. Всичко зависи от това дали искаме да сканираме по маркери или по структура. Когато сканираме с сините лазерни лъчи, трябва да имаме маркери. Дали те ще са по обекта, дали ще използваме маса, по която има маркери, няма значение, но трябва да използваме маркери при този вид сканиране. Когато използваме маркери, постигаме максималната точност на скенера, която е 40 микрона. Когато сканираме в този режим, скенера използва структурата на обекта, за да свържи облак като точки и да получим 3D модел. I can mix any nigga hit the grip up. I'ma let my hip tuck. Put a quarter in a dick, you gotta clip, y'all. Beat, ooh, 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 ooh. And the clip is CEE2. What all do you want from me? ARs and them 223. Fucking around with me, you see I'm hot, I'm 500 degrees. Heard he caught a body, what that does not mean shit to me. Got two on me. Got two on me. Plug in, yeah, so woo on me. Detrimental. Me and Glock all on your instrumental. I kill a nigga and it really one coincidental. Stop all that fake shit, you just be on that extra shit. No, I ain't with no catfish shit, and I ain't on no rap shit. No looking bitch, you know it ain't no looking bitch. I checkin' the plug, nigga like, hey man, what's crackin', bitch? I'm 2 flows up on you, nigga. I'm 2 flows up on you, nigga. Yeah, what all do you want from me? ARs and them 223. Fucking around with me, you see I'm hot, I'm 500 degrees. Heard he caught a body, but that does not mean shit to me. Got two on me, got two on me. Plug in, yeah, black glow. I like black. Never play, he get white like you tryna find his face, ain't no trace, ain't coming back. G9, make it 2 blocks, just bought a Mac. A Mac for your face, low, rearrange your couch. One foot in the industry, one foot in the top. Buy that dope to my bloodline, I treat him like my strap. Cut by me, he'll take the nigga feed off the mouth. Yeah, B till I'm C, push the P, he get caught. 2 guns, that's a twin glocks, I roger that. Heart colder than a bitch, cause the bitch froze at that. Like a apostrophe, people gotta come in the back. Say I want 250K, we go better train on that, nigga. What all do you want from me? ARs and them 223.
Ако ви е харесало това видео, ако ви е харесал скенера и това, с което се занимаваме, може да се абонирате за канала с камбанката, да харесате видеото, да го споделите, да оставите коментар долу в описанието и чао! Как чао бе? Кой ще сложи линковете отдолу? Аз ще ги сложа естествено. Добре. Сега чао. Чао!